Първоначално мислех, че брейк като спорт, защото в сравнение с другите танци е по-екстремен и има нужда от много тренировки. И явно това ми привлече като начало, обаче после музиката всъщност ужасно много ми въздейства и подобрих своето ниво. Баба и дядо първоначално не бяха съгласни с избора ми за брейк. Все пак той е малко по-мъжки танц и мъжки спорт. И затова после разбраха, след като спечелих първата ми титла в България като победител, и тогава се зарадваха много за мен и разбраха, че наистина много желая да танцувам това. Училището винаги ми е било на първо място. Като образование съм на ниво много добра в класа. Имам отлични оценки и просто брейка ми е като хоби, като някакво увлечение. Кое училище учиш? В Френската гимназия. Бях ужасно щастлива, когато чух, че аз печеля. Конкуренцията, която една от най-силните, бяха две момчета, които бяха от едно крю от от Холандия. И единия, който се казваше Джоуи, с който бях на финал, той беше наистина силен и до края се притеснявах дали ще спечеля. Другата година ще стане още един път световен шампион, само че тя минава вече в по-горна категория, на 16 години, от 16 до 35 се състезава и вече минава с големите, но и там ще стане световна шампионка, просто това го знам. Тя е много добра във всичко. Тя е много добър танцор, много добър ученик и е много добро дете като човек. Винаги е усмихната, влиза в залата, много работи, много тренира.